Владимир Зарев е современи бугарски писац, автор десетина книга преведених на више језика. Негов роман «Пропаст» бестселер е у Немачкој и Сједињеним Америчким Државама. Немачка критика Зарева назива «Бугарским Балзаком», а «Пропаст» романом промена у целој Источној Европи. По књизи која осликава трансформацију бугарског друштва након пада комунизма, беззаконје и корупцију, снимљен је и филм. Владимир Зарев ради као професор бугарске литературе и уредник је оделења за белетристику часописа «Савременик». Добитник је неколико бугарских државних награда. Господине Зарев, ви благодарам што зборувате за Ал Джазира. Во вашата последна книга «Чудовиштето» ќе речете дека интернетот е чудовиштето што ќе не одведе до заборав. Па како ја гледате и днината на овој свет со интернетот и со социјалните мрежи? В «Чудовиштето» роман којто за моја голяма радост е преведен од Бранислав Мирчевски на македонски, аз наистина развивам тази теза, че Антихристът е слязал на земјата. Но Антихристът може да не бъде отделна личност, да не бъде човек, а да е явление. И това явление, както вие казахте, е интернет. Това е една от много страшните заплахи за човечеството. А интернета принуди няколко поколения, млади поколения, не само българи, предполагам и македонци, европейци в цял свят, които живеят в един измислен, виртуален свят. Този свят, който е много лесен, например, в него лесно се убива. Дават една пушка и с голямо удоволствие, момчето, детето убива тези, които се появяват, враговете, които се появяват пред него. В този свят не се общува, а се чати. Това означава, че цялата връзка между двама души или между повече хора се превръща в съобщение, а не в общуване. Общуването е нещо много по-дълбоко. Общуването изисква не само изисква първо силно емоционално присъствие на човека и второ изисква него да го покаже по някакъв начин своя ум. Аз си задавам въпроса, възможно ли е човек да има 1000 приятели? Приятелството това е интимно чувство, то е като любовта. Човек, за да има приятел, той проверен приятел, той общува изключително дълго. Аз уважавам стотици хиляди хора, но имам 4-5 души приятели. Казват, че интернета, и това е вярно, аз също съм го ползвал, е информация. Но тази информация е винаги много лесна, много елементарна. Тя е много изсушена. Докато информацията, до която достига и по друг начин човек, чрез собствените си усилия, тя е много по-сложна. Тя е изпълнена с нашето емоционално съучастие. Защото когато разчита един проблем пред себе си, човек участва и емоционално. И лично аз смятам, че интернет и този виртуален, измислен, невъзможен свят е такава заплаха за човечеството, каквото сега е унищожението на природата. След, може би, 30-50 години този виртуален свят най-вероятно ще бъде нормалния свят. В него хората ще живеят, в него хората ще съществуват и това наистина ще бъде едно огромно, страшно и необоримо чудовище. Господине Зарев, ќе напишете исто така дека стравот од смртта е поврзан со човековиот стремеж за власт и дека стравот од смртта го принудува човекот да владее со насилство за да поверува дека е бесмртен. Сакам ова да ве прашам во контекст еве на последниве случувања, дали ова може да го оправда на некој начин насилството на Русија врз Украина?
Това, което е ужасно и което човечеството сякаш до сега не желае да разбере, това е, че насилието поражда само насилие. То не решава никакъв, нито един човешки проблем. Войните не са разрешили нито един човешки проблем. А напротив, те създават нещастие, страдание и умножават проблемите. Това е една братоубийствена война, защото тези два народа, украински и руски, са близки, много близки. Както между прочим български и македонски народ са също тъй според мен много близки. И това по никакъв начин няма да разреши тези проблеми, които има между тях, между впрочем, някаква вина има и Запада, тъй като той не отстъпи нищо в нито едно искане Украина да остане неутрална. Огромна вина има и този очевидно диктатор Путин, който предизвика фактически тази касапница. Това ще наруши целият баланс не само в Европа, но и в света. Ще промени света. Светът вече е друг. След тази война той ще бъде друг. Ще направи всички нас много по-бедни, много по-зависими от оръжието, от силата. И това не е добър път за Европа. Из вашите книги се провејува тоа. Значи, човечката стремеж од кон власта и стравот од смртта. Ами, аз тврдя, че този стремеж към властта е природен закон. Това, например, е гравитацията. Гравитацията, това е властта на много голямото над малкото. И ако се замислиме, ще видиме, че всичко в човешкото поведение, от най-прости ежедневни действия до най-сложни стремежи и стратегии, които си прави човек, всички те изказват нашия огромен стремеж към власт. Да властваме над нещо, над някого, над някакво умение на всяка цена. Ако се замислите, например, бебето плаче в половината от времето бебето плаче не защото е гладно или подмокрено, а за да упражни властта си над майката. Над майката. Всичко е форма на власт. Красотата е форма на власт. Знанието, познанието е форма на власт. Уменията, сложните човешки умения са форма на власт. Общественото положение е изключително важна форма на власт и понякога довежда този стремеж до създаването на диктатори, на тирани. Парите, особено големите пари, са форма, отчаиващо важна, за съжаление, в съвременния свят форма на власт. Дори страданието може да бъде форма на власт. Аз давам един пример. Просяка показва, демонстрира отрязания си крак, за да ни принуди чест със страданието да властва над нас и да ни принуди ние да му дадем милостиня. Всичко, до което се докосва човек, е форма на власт. Изкуството. Това е една великолепна форма на власт. Всеки голям писател е един очарователен тиранин, защото той властва над нас. Книгите, които съм прочел и които обичам, чрез тях, чрез словото, чрез богатството, величието на словото, писателите са властвали над мен и са ме учили. Така че този стремеж към властта е изключително важен и съм се опитвал да го анализирам. Искам само да ви кажа, че в по-късното социално развитие на властта, тъй като властта се стреми
привидно и не само привидно да създава ред. Това е форма на борба срещу ентропията, срещу хаоса, който ни заобикали, който идва. Това са хаоса, също е природен закон. Природата се стреми към хаос, не към ред. Но в същото време много често преувеличената власт създава обратното, създава фалшив ред, като отнема свободата на човека. А свободата, искам да ви кажа, това е форма на различие. Колкото по-различен е един човек, толкова той е по-свободен. Фактически, чрез прекомерната власт на нас ни отнемат различието. И второто нещо, за което ме питахте, защото това наистина е много важен проблем в моето творчество, това е страхът от смъртта. Аз не знам дали сте се питали защо Бог изгонва Адам и Ева от рая. Значи, те, Адам и Ева, притежават един от най-важните атрибути на Бог – безсмъртието. Но бидейки безсмъртен, Бог е непрекъснато творящ. Докато Адам и Ева са безсмъртни, но живеят в рая, там всичко уредено. Тече мед и масло, топло е, няма зверове, няма никакво усилие те да надмогат. Няма нищо, което да ги заплашва, което да помрачава тяхното съществуване. И постепенно Бог с удивление разбира, че отначало те стават лениви, после започват да оглупяват, тъй като безсмъртието е форма на тавтология, особено когато нищо не правиш. Това е едно безкрайно повторение на едно и също, което довежда до оглупяване. Най-сетне той вижда, че Адам и Ева започват да деградират. Знаква сладост на възхита, аз виждам неговото решение да ги изгони от рая, да ги върне в смъртта, за да спаси своето творение, за да ги спаси тях. Връщайки ги в смъртта, той им създава проблем. Те трябва да мислят, те трябва да творят, ако искат да оцелеят, ако искат да надмогнат смъртта. Изведнъж се оказва, че смъртта е този велик двигател на творчеството, на разума на човек. Развива разума на човек. Те трябва да измислят огъня, за да отложат смъртта. Трябва да измислят кожите, за да отложат смъртта. Лъкът и стрелите, за да убиват и по този начин да нахранват себе си, да отложат. По-сетне електричеството, по-сетне атомната енергия, по-сетне да излязат в космоса. Чрез смъртта, чрез страха от смъртта, Бог фактически прави човека творящ, дълбоко творящ. И искам да ви кажа още нещо, което също е много важно. Още една много важна функция на смъртта. Това е, че в смъртта се осъществява единствено възможното и истинско равенство. Защото умира бедния, но умира и богатия. Умира болния, но умира и здравия. Умира глупавия, но умира и умния. Господин Зарев, освен философията около стравот от смъртта и копнежот по власт, вие пишувате и за любовта и за омразата. И велите дека и любовта и омразата го прават човекот зависни, ги прават луѓето зависни. Дали тоа може би е основата на балканските политики? Еве, во тој контекст ќе ве прашам и за односите меѓу Бугарија и Македонија. Дали е тоа исто однос на љубов и на омраза, таа зависност? Ами, въпросът е много интересен и много точен, между прочим. За жалост, винаги миналото на човека, на един народ, е част от бъдещето му. И точно с това двата народа, български и македонски, трябва да го така разберат и да се справят с този проблем. Да оставят бъдещето да бъде свободно, да бъде истинско свободно.
значи да се осъществи тази форма на различие, която е важна точно за човешката свобода, както аз говорих. И мисля, че това е възможно. Мисля, че това, което ни разделя в някакъв смисъл, са някакви неща в миналото, но това, което би могло да ни събира, това са други неща в бъдеще. Очекувате ли дека овие сега односите, кои што се малку затегнати меѓу двете држави, дека во близка иднина ќе се надминат тие проблеми? Ами, това е страшно важно. И според мене то е важно. Това усилие трябва да се направи според мен и от двете страни. И от българите, и от македонците. Винаги сближението има плюс и минус и тези сили трябва по някакъв начин да се изравнат. Аз съм убеден, че това е възможно и съм убеден, че това е, трябва да е общото бъдеще на тези две страни. Това, което ни свързва. Пишувате и за бугарската болна транзиција. Колку тој период ја оштети генерацијата, како вашата, кој ги сведочеше тие обштествени промени? Ами аз мисля, че те бяха толкова съдбовни и важни, че наистина те са огромен проблем все още за българското общество. Аз съм убеден, че българският преход не е завършил. Че българският преход беше много, по много лош начин осъществен. По много отвратителен начин осъществен. Просто ние бяхме под власти на истеричния егоизъм на българската политическа класа от всички цветове. Всички се изреждаха да властват и правеха главно едно и също. Превръщаха политиката в бизнес. Превръщаха политиката в възможност да печелят лесно. В бизнес, в който не рискуваш нищо, не влагаш нищо, не влагаш пари, усилия, не влагаш талант, но преразпределяш, печелиш. Това фактически отсвети българския преход, който, повтарям, според мен още не е завършил. Разви се изключително много корупцията. Бяха унижена имунната система на всяка държавност. Това е полицията, съда. Те бяха подкупени и унижени. А без полиция и съд фактически няма справедливост. Това е, освен че ние изостанахме икономически, България можеше да бъде много по-напред, освен че трудът на няколко поколения българи беше разграбен, но и фактически ние не можахме да осъществиме, да задоволиме усещането за справедливост на българите. А тоа е страшно важно. Ќе напишете, за времето на комунизмот, луѓето ќе бидат насмевнати, полни со творечки ентузијазам, со собствена важност, здрави, среќни и најважно восхитувачки, рамноправни и еднакви. Какви се луѓето денеска во Бугарија? Како се живе овде со оглед на тоа дека поголем дел од младите луѓе сакаат и да заминат од тука? А младите хора заминават по две причини. Първата е икономическа причина. Това е, че наистина ние сме в момента най-бедната страна в Европейския съюз. А не беше така. България имаше доста мощна развита промишленост, която беше разграбена и разбита. Разрушена, буквално разрушена. Аз затова написах и книгата «Разрух». Те бягат и по друга причина. Това, което казах, липсата на справедливост. Това, че тук няма справедливост, че в живота, който живееме, не се осъществява тяхното усещане за достоинство. Отнето е достоинството на огромно количество хора. Първо, отнето е достоинството на бедните.
Защото те са истерично бедни. Наистина са много бедни. А когато човек е заврян, затворен единствено и само в ниските вибрации на бита, когато се бори единствено и само да си плати парното, тока и така, той не може да бъде свободен. Това, което говорихме. Той не може да осъществи своето различие. И от тук огромното нещастие на огромна част от българският народ, на хората. Защото те не могат да осъществят свободата си, различието си. Дано сега уж борбата срещу корупцията е много сериозна, поне така ни гарантират, но това са ни обещавали всички правителства, които са идвали и след това са правили точно това, което са правили предишните, преди тях. Дано наистина корупцията да бъде овладяна, защото там отива поне 40% от потенциала на страната. Той се краде от една малка група от хора, преразпределят се едни огромни средства и по този начин ножицата, разстоянието, икономическото разстояние между най-бедните и най-богатите непрекъснато се увеличава. А това създава проблеми, неминуемо ще създаде сериозни конфликти, защото в крайна сметка търпението винаги си има някакъв край. Ти напишете «Зборовите се животот на смртта и тие се единственото можното човечко продолжување». Дали е тоа филозофијата во зад која се крие вашето пишување, вашата работа ни сиве овие години? Ами, до голяма степен да. Аз така дълбоко вярвам, че най-истинското продължение на един човек, на един човешки живот се осъществява чрез словото. Знаете ли, даже ако се замислите, дори родината на човека не е в един сантиментален пейзаж или в нещо, което в някакъв сантиментален спомен, а е в език. Родината на един човек е в езика. И това е, което неистово липсва на човека, когато той емигрира. Това страдание, тази болка, тази носталгия, тя е защото ни е липсва общуването, няма го общуването около нас. Затова човек цял живот, някъде пренесен, се чувства чужденец. Коя е темата на вашата нова книга, која што треба да излезе во септември? Книгата ми се казва «Объркани в свободата». Тя се състои от две на пръв поглед несъвместими сюжетни линии. Едната се развива в съвременността и това е проблема за пандемията. За пандемията, която отнема свободата ни, защото първо ни изпълва със страх. Със страх за собствения ни живот и на близките ни. Голяма заплаха е неизвестността. Това, че ние никога не знаеме кога може да ни се случи това страдание. И разбира се, не свободата. Втората линия, действието се развива по време на средновековието, 1437 година, когато това е последния, се извършва така наречената Ферраро-Флорентинска уния. Това е последният опит на да се обединят християнски, целият християнски свят, да се обединят католиците и православните. Значи, идеята обаче на тази книга е проблема за свободата. Дали е възможно, ако човек е доброволно несвободен, както бяхме ние? Аз бях несвободен и приех тази несвобода, за да не попреча на други хора, да не ги заразявам. Носих маска, бях послушен във всичко.
Но дали е възможно, същото се случва и по време на тази Ферраро-Флорентинска уния с един монах, който е моя герой. Дали е възможно да се постигне съвършенство, когато в доброволната несвобода не е възможно. Първо, съвършенство въобще не е възможно. Съвършенство е като хоризонт. Колкото повече го приближаваме, толкова повече той бяга от нас. Но освен това, не може човек да се лиши от свободата и да бъде щастлив и да се чувства съвършен. Почнавме со цитат од чудовиштето, еве и со тоа ќе завршиме. Во чудовиштето велите и дека староста е, старењето е чудовиште. Да, разбира се, староста е чудовиште, неотменимо чудовиште. И изключително важно е за всеки човек да го превърне в приятел по някакъв начин. Трудно се превръща староста в приятел, тъй като тя носи страдания, носи нещастие, носи болести, носи ограничения и духовни ограничения. Аз вече не мога дори да чета, както четях, да не говоря, че не мога да пиша по начин, по който пишех. Старостта ни ограничава, тя ни събира, тя бавно и сигурно ни води към смъртта, но добре е човек да я превърне в приятел, добре е той най-малкото, ако не може да се сдружи с нея, поне да не се мрази с нея, да я приеме като нещо нормално, естествено и като нещо, в което той може да опази най-последното си и важно качество, достоинството. Аз затова мечтая да имам достойна старост. Господине Зарев, јас ви благодарам што зборувавте за Алџазира. И аз благодаря.